И здравейте, потребители на YouTube. Тук съм аз, Рудов Мастер, и днес няма да играем с никой, но с Skywars ще играем. Така, и влизаме в кой има някакъвто... Стига да. Ти базикаш ли? Айде в кампа ще влезем. И почваме с 20 секунди. Можем да си вземем само единки. Това са 1, 16 едини. И за коли си ги взех. Така. И до мен не знам кой е, но така, някой ще са тима долу пише уената, да знам какво пише, на някакъв си език пишат испаньолски. Ето, за 16 години ми дава и имам много хубав меч. Господ си, окей? Така вика Demon Killer и има Crazy 47, S02, много хора, къде ги познавам, му викат така. И много циганска броня имам. Се пробвам 3 от 3, да не забравя да кажа, но няма май да стане с тази броня. Никога. Не, ох, дигнах си мишката. Така, не. Тук даже има ли някой? Не знам, но пак тъпи неща и да не е имал някой пак тъпи неща. Да не е имал някой. Може да е имал, но... Едни и същи неща. Едни и същи. Там виждам, че правят пъти направо към другия. Мисля, че са дано да не помогнат, като казвам става винаги обратната. Хоп. Ой. Малко ме цепи. И то тук се обикалява на много острови. Но тук явно са го оцелили. Не, зато не го си що вече стигнах. И някакъв с много пак меч. Но трябва и няма да стане 3 от 3, защото вече не изгубих. Май ще стане. Трите игри само може една да спечела, която ще бъде ето тук, да не казвам, що ще загуба. И сега ще видите, що му викам, че ще спечела, значи ще загуба. И така. И почваме. Така. 6 човека сме още. И много яко. Но нямаме колбички. Ако имахме колбички, може и да енчант нещо. Например, сега ако гърне често се паднат колбички. Ма къде е честа? Тук чест. Няма чест. Аз ли не мога да видя или няма? Какво става? Не мога да видя честовете и вече един умря. Айде слезе. Чест. От тебе. Няма.
И имам само едни бутушки, така. Може... Ето он се изкачва. Трябва да го бутнем. Айде бе, зависи всичките. Нека сигурно го бутна. Ох. Ай! Той е наградник. Чакай, аз по-добре да стоя тук. Аз мога сега да скоча за водата и да се хвана, но той сигурно ще ме види. Джеронимо! И сега 100% ще ме е видял. Риб. Не. Вода. И най-много остане 3 от 3-1, но може и това да не стане. Казах ви, че ще загубим. Така, ето в този много хора сме, затова ще е много трудно да се спечели. И съжалявам, че нито една игра няма да бием, но това е. И някой, ако играе GTA 5, аз и играя другата събота ще си направя акаунт и се казвам Меси BG10. И някой, ако иска да ми прати покана, да праща. Що да правим детронове, такива неща. И имам пак як меч. Но май някой идва при мене. Да. И така, аз съм с такава броня, той само с едни бутуши и не трябва. И това ще бъде за този клип. Съжалявам, но така се получи. И всички клипове, къде снимам и да се провалям и да не, пак ще ги качвам, знаете ли колко ми време и